Татяна Иванова, индустриален клъстър сигурност и бизнесменът Румен Ралчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Темата, по която ще разнищим в детайл, е свързана с приятия закон за частната охранителна дейност и по какъв начин този закон именно ще организира, ще помогне евентуално на този сектор. Вие бяхте тук в това студио при колегата Кузманиниев преди около 2 месеца, ако не ме лъже паметта, именно по тази тема и с очаквания за промени на тогава законопроекта, за да може да се получи една много по-добра сплав от законодателна гледна точка. Случи ли се това или не се случи? Госпожо Иванова. Със съжаление ще го кажа. Въздишка. Не, със съжаление го казвам, честно казано. Така се получава, когато МВР прави закон за бизнес. Не, не се получи. Защо не се получи? Господин Ралчев? Всъщност, списането на един закон като нормотворческа дейност е доста сложно. Защо не се е получило ли? Личното ми убеждение е, че предложенията, които бяха дадени, бяха доста смислени. За съжаление, не всички заинтересовани дадоха своите становища. Визирам една голяма част от фирмите, които са на пазара. Не дадоха? Не дадоха, поради неразбиране на материята. Доста така човек трябва да не влезне вътре. Не подценявам качеството на ръководството на тези фирми, тяхното неангажиране с този вид дейност. Да ръководиш една... В крайна сметка това и не е задължение. Важно е да си вършиш работата, а не да... Госпожа Иванова достатъчно силно се изразява навсякъде. Между другото прави и срещи с различни фирми и дава своето становище, като устоява собственото си становище и становището на една група фирми, които като цяло се покриват с болшинството от фирмите. Но съществува един страх в охранителните фирми за противопоставяне на властта, тъй като увеличаването на тежестта, това МВР да раздава още няколко лиценза, 4, ако не се лъжа, още. Администрирането на тази дейност също през МВР дава възможност в един хубав момент, но не за фирмите, те да бъдат затиснати. Стига... И нещата да не се получават при тях. И двамата стигнахте до МВР и бизнеса. Продължете вие с детайлите. Какво ви притеснява? Защо законът не е добър и какви ще се промените в крайна сметка сега от преди закона да бъде въведен и да бъде приет? Увеличаваш се значително административната тежест. Това го коментирахме в Българска стопанска камера, където съм секретар на Комитет сигурност, че на практика става свръхрегулиране. Поради простата причина, че в закона има заложено административно регулиране, административен контрол, лиценз, лицензионно контролиране, след което министъра ще контролира и съгласно наредбата, с която ще се регулират минималните изисквания за сигурност и безопасност, тази наредба ще се контролира от главния секретар. Това е по смисъла на закона. От другата страна, като търговски дружества, ние трябва да отговаряме на всички български и европейски изисквания, касаещи търговската дейност. Yeah. Оттам се получава свръхрегулиране. Другото, което е, няма никакво намаляване, например, на изискуемите документи. Напротив, с тази наредба за минималните изисквания, документите, които ще се представят, стават още повече. Няма никаква възможност за това, например, свидетелство за съдимост, това дали охранителя е имал дело от следствие, от прокуратура. Тези неща могат да се проверяват служебно. Вие казвате свръхрегулиране, т.е. преди въвеждането на, преди приемането на този закон, секторът е бил регулиран и то доста. Ние говорихме в предварителния разговор. Да. Сега става още повече. Още повече, да. Какви са мотивите? Нямам идея какво има предвид законодателя с това свръхрегулиране.
По наши коментари предполагаме, че всъщност те не отказват да възприемат факта, че това е бизнес, наистина бизнес. И че има становище на Европейската комисия, в която се казва, че частните услуги за сигурност в крайна сметка са едни специфични услуги, но са търговска дейност. Но са те не са, услуги. Не трябва да се бъркат с публичната дейност. Защо, господин Ралчев, се бъркат именно? И по какъв начин това може да попречи? Виждаме една свръхрегулация за всеки. Е ясно, че ще доведе до проблеми за бизнеса. От друга страна, сектор сигурност ли е специфичната тема, по която може да се говори, че евентуално са мотивите на МВР и на правителството? Не искам да гледам толкова черно в черно. Но все пак мен ме безпокоят няколко неща. Първо, защо бяха отхвърлени всички предложения от охранителите? Всички ли бяха отхвърлени? Да. Абсолютно всички. Да. Така, това някак си дразни. Не толкова, че е дразнещо, но ние сме преки участници в този процес. Сигурно има някои от предложенията, които са наивни или не са свързани с моментното развитие на тази услуга и така нататък. Това е едно нещо. Второто, сигурно се обезпокоя този закон, начин на неговото прилагане. Обикновено един закон, след списването на закона, има правилник за неговото прилагане. Тук обаче нещата ще бъдат за сега. Регулирането ще бъде на практика от министъра. С подзаконови актове. Това ни връща много назад във времето, когато нямаше закон и цяла тази дейност се регулираше именно с такива подзаконови заповеди. Такава, онакава, трета. И в края на годината се връщаха неща 6 месеца напред, една година назад. И които централизират отговорността и в крайна сметка властта в определени ръце. Истината е, че фирмите, работейки с оръжие, представлявайки малки или по-големи интереси, тъй като защитават интереси в определени сектори на промишлеността, с предмет на ухажване от едната страна и предмет на натиск от другата страна. Тук не се намери, или все още не е намерен в този закон, баланса между това. Да, МВР трябва да има поглед задължително, след като толкова много оръжие и хора, които се занимават с охранителна дейност, има концентрирани в едни ръце. И същевременно, от една страна се научи има някакъв страх, а от друга страна се казва, а кмета може да даде една урбанизирана територия, което значи уголемяване на отдадени обществени поръчки, защото не е казано колко голям урбанизиране. С обществени поръчки ли ще се извършва процес? Не се знае. Не се знае. Значи тук не се споменава, а не се споменава. Което как юридически може да се тълкува? Ами не е недоглеждане. Не е недоглеждане. Какво имате предвид? Имам предвид следното. Кмета може да каже, това е работа само на фирма, която е от моята област. Негово виждане. Да, пише закон. Или обратното. Искам една фирма от София, защото там са по-красиви. Или каквото и да видим. По негово усмотрение. Да. Не, това няма нищо лошо, той дава парите. Но когато става дума вече за една голяма територия... Но парите не са негови, важно е да се кажа. Да. Но когато се отива на една по-голяма територия, никъде не е казано, че примерно не може да... Една охранителна фирма не може да охранява населено място по-голямо от. Тоест, една частна фирма може да охранява цяла община, така ли да си го представим? В закона е записано, че кмета на общината сключва договор за охрана на урбанизираната територия. Кмета на общината. Една община има от 5 до 15 населени места. Урбанизираната територия... Какво представлява урбанизирана територия? Ами това е населеното място в границата му по строителни граници на общината. Това е урбанизираната територия. Първо, никаква публичност, никаква прозрачност.
това са публични финанси, някой които ще каже, то обществените поръчки не са, но казвате, че при обществените поръчки все пак има някакъв мониторинг. Има някакви параметри. Okay. Следващото, което е така записано като дейност, че частната охранителна дейност по охрана на урбанизирана територия е дейност по опазване на имуществото и населението, звучи прекалено близко до дейността на Министерството на вътрешните работи. Mm-hmm. Да не кажа буквално да. Едно към едно. Отделно е броя на лицензите. Те се увеличават от 4 на 8. Добре, какво да очакваме от тук на сетне? Законът е приет. Има ли връщане назад? По какъв начин? Как виждате процес от тук на сетне? Защото това е, няма какво да се лъжим, важен сектор от икономиката, който е свързан именно с сигурността. Важен е секторът до толкова, доколкото от една страна в този сектор работят страшно много заети хора. Важен е секторът, а не обърнаха никакво внимание на обучението, на компетенциите на тези хора. Да, знам, ще ми опонират сега и ще кажат, ние заложихме средно образование. Гаранцията за минимално образование, средно образование, не означава, че тези хора ще са обучени, ще са компетентни. Да работят още повече разбивката по 8-те лиценза. Даже голям много общо. Следващото, което в крайна сметка нищо добро не очаквам. Аз за това казвам, този закон ще доведе до един дисбаланс в сектора. Защото не се знае какво ще излезе от проекта на наредбата. Този закон не отговаря и на европейски изисквания. Това, между другото, взимате ми въпрос от устата. Много често това е спасението. Да кажем, трябва да се синхронизира, да се хармонизира законодателните рамки в еди кои си сектори. Има ли нещо подобно за България и може ли, в крайна сметка, да привнесем положителни практики? Аз малко да продължа това, което каза госпожа Иванова. Разбиването на една по-тясна специализация на 8 лиценза на охранителната дейност изисква съвсем по-различен начин на подготовка на тези хора. Защото след като законодателят е решил, че има изключителна специфичност и затова разделя на 8 вида охрана, то това значи 8 вида обучения. Какво е това? Именно за лицензите. Това е какво... Okay. Кое е това обучение? Кой го дава това обучение? Дава ли се въобще? Не се дава. По документи се дава. Ага, дава се. Но кой го дава, това е отделен въпрос. Тези кадри, които бяха толкова много назад във времето, във всяка една охранителна фирма, изгледани от армията и МВР, когато излизаха десетки хиляди, вече биологически напуснаха сцената. Така че не знам защо. Просто този въпрос се прескочи. Аз искам да ви оставя, може би, на финала за една малко по-различна тема, но да финализираме тази тема, въпреки че няма да може да се финализира днес, свързана с хармонизиране на законодателството от Европа. Влиза ли в колизия? По какъв начин? Може ли оттам да има някаква промяна? С някакво изречение само ще ви кажа. Първо, по наше искане, ние поискахме Министерството на икономиката да присъства, защото те са отговорни за прилагането и за синхронизацията. Беше ни обещано, Министерството на икономиката така и не дойде на работна група под никаква форма, нямаше ги. Има ли практики? Обикновено сме свикнали да казваме, в Германия всичко е подредено, всичко е точно. Със сигурност по-подредено от при нас. Да. Да. В Германия частната охранителна дейност е една глава от търговския им закон. Всичко останало са допълнителни регламенти, които са базирани на стандарти, обучение, знания и компетенции. В България този законопроект, този закон всъщност на практика противоречи на не по-малко от 6 дела на Европейския съд, които са решени, с пряка намеса на държавата стопанска дейност, противоречи на директив за услугите и на още много други. Тоест, може да очакваме промяна и натиск по тази линия. Не става въпрос за натиск, става въпрос за намиране на златната среда за бизнеса. То понякога намиране на златната среда, да не кажа често, е чрез натиск обществен в добрия смисъл на думата. Искам и се да поговорим, въпреки краткото време, за буквално сагата, която се разиграва в НСО, свързана с проверките от военно-окръжната прокуратура срещу шефа на НСО Ангел Антонов. Подава ли оставка, не подава ли? Какво се случва там в една институция, която е с именно много голяма важност по темата сигурност?
господин Ралчев? Трудно бих могъл да ви отговоря на този въпрос, тъй като ще се довериме на някакви слухове. В момента официално оставката не съществува. Факта, че има напрежение в Националната служба за охрана, свързана с тази проверка, подсилено от доста слухове или непотвърдени за момента, за да бъдат потвърдени, те трябва да бъдат потвърдени от официалните власти случки, създава една не съвсем добра атмосфера за работа на НСО, точно в този момент, когато той е ангажиран на 100%. Да. Какви смятате, че могат да бъдат причините? Дори да гадаем, все пак, вие имате поглед. Явно има нещо, което дано да не е пиар-акция. Пиар-акция в каква насока? За отвличане на вниманието и силите на Националната служба за охрана в друга посока, не онази, за която е създадена Националната служба за охрана. В този момент, когато една такава голяма отговорност има в България, като държава, респективно към МВР и в частност НСО, аз мисля, че това напрежение не се отразява, не само не се отразява положително, а вреди. И трябва да запазим една дистанция, нещата да се изяснат от официалните. Ще се радвам да ми гостувате конкретно по тази тема. Много ви благодаря, Татяна Иванова и Румен Ралчев в Денят Онер.